Уважаеми дами и господа, по моя покана е свикано заседание на областния щаб за изпълнение на плана за защита при бедствия за предстоящия зимен сезон, мерките, които ще бъдат предприети от общините и териториалните звена, координацията, която областна администрация трябва да осъществява, за да се не допускат бедствия и извънредни ситуации на територията на област Враца. Днешното ни заседание е продиктувано и от заповед на Министерски съвет, по която ние до 4 ноември трябва да сме обобщили и предоставили вашите доклади пред Министерски съвет. От тази заповед произлезе и моята заповед до вас. Благодаря на всички, които отговорно приеха задачата и в срок предоставиха своята информация. Тук ще цитирам и общинските администрации, които все още не са изпратили доклади до нас. А това са Борован, Криводол, Оряхово и Хайлевин. Сега ще предоставя думата на всеки по-отделно от институциите, изпратили своите доклади, съвсем накратко да обобщи информацията за представяне пред медиите и обществеността. Започваме с областна дирекция на МВР Враца. Заповядайте. Вече беше проведена среща за зимното поддържане на район Северо-Запад, областите Видин, Враца, Монтана, Плевен, Ловеч и София. Ръководител беше господин Михаил Рашков от Агенция „Пътна инфраструктура“. Всички сериозни проблеми бяха обсъдени. Имаме доста добра координация с областно пътно управление Враца. Имаме изготвен план за действие при сложни екологични условия на територията на служба на ОПД на МВР Враца през есенния сезон 2018-2019 година. Предстои следващата седмица да бъде извършена, проверка на техниката, ангажирана за зимното поддържане, дните понеделник и вторник по опорни пунктове, съвместно с областно пътно управление Враца. Набелязани са всички проблемни участъци. Проведохме и среща в областна дирекция на МВР Враца с кметовете на общини от областта. Обсъдихме въпросите с договорите за зимно поддържане. Тези, които ги цитирахте, казаха, че все още няма договор и трябва да са в процес на сключване. Знам, че по места има проблем от гледна точка на това, че просто няма желаещи, които да бъдат да сключат договор с общините за почистването. Основно това са земеделски производители, тъй като в по-малките общини не разполагат с политехника. Областна дирекция на МВР Враца има готовност по всяко време на денонощието, доказва съдействие, каквото е необходимо с служители относно за спиране и пренасочване на движението. Повдигна беше и въпроса за така наречените бестващи тежкотоварни автомобили, колкото и думи сме говорежи. Затова беше решение да спазваме практиката, която е в цялата страна, за да няма такива бестващи автомобили. Когато един участък е автомобил, просто движението се спира и по възможност пренасочва, докато участъкът бъде обслужен и почистен. Едва тогава се запуска движението, тъй като два или три тежкотоварни автомобила блокират движението за дълго време, изтеглянето ни става доста трудно и бавно и пречат на другите участъци в движението. Молбата ми е обаче да спазват разпоредбите на служителите на МВР и на служителите от пътното поддържане, за да не изпадат в положение да бъдат бестващи. Благодаря. Регионална дирекция пожарна безопасност и защита на населението. Комисар Димитров, лично вие да ще докладвам. Аз ще докладвам. Това, което каза господин Караламбив, същото мога да отбележа. Имаме готовност, техниката е проверена и справна говоря за тази, която се числи на регионална дирекция по областта на Враца. Отчетоха се доброто взаимодействие.
няма да ни се размине. И тази година ще бъде миналата на среща с зимното поддържане, документирахме този тяги. Между 8 и 12 дни всяка година има, които са с много сложна зимна обстановка. Това, което казах господин Карлампиев, проблемни са местата за спиране на тировете, тяхната почивка, като се забави, той включва да ви ползва си почивката, после там не може да се, няма законно основание да се премести, той казва аз почивам. Така че няма да ни се размине, но координацията става по-добра. Единственото, което казах тогава е, ако на съответния участък присъства ръководен служител, нещата бъдат по-бързо. Определено. Искрено се надявам моста на Преводер да се пусне, защото с нощната катастрофа не е пътя виновен. Определено там от едно време се участват с концентрация на петата пътя. Но самият факт, че 4 тира участват в ПТП, ясно, че ти се затваря. Представете си, това е зимна обстановка. Заредил се участъка, също не чака от тази страна. А голям на това, просто това, което каза господин Харлампиев, водачите трябва да се съобразяват с зимните условия. Няма да оставим хора на протестомала да поемат този ангажимент. Десещи хора на пътя няма да оставим. Ако има снеговалявания, ще се спасяват приоритет на хората. Техниката може да остане. За когато се очисти или се вземат други мерки, но хора няма да останат десещи. Другото, което се знае, задължително пътищата трябва да бъдат пресечени, защото каквато техника да се повика, ако отдолу коефициента на триене по никакъв нула, не може да стане нищо. Така че за мен това е най-важното. Имаме актуализирани списъци, имаме актуализирани длъжностни лица, определени са местата с небонавявания. Добре е фирмите, които се занимават с пътното поддържане, да си поставят снегозадържащите мрежи, помагат определено. Така че ще бъде зимата такава, каквато си я представяме. Ще си има ситуации, но тук правя сметка за това също ще Благодаря. Благодаря за всичките усилия, които полагате и съвместната ни работа, която е в много добра координация и с областната дирекция на МВР и с регионалната дирекция пожарна безопасност и защита на населението. Наистина съвместната ни работа води до едни добри резултати за нас. Разбира се, кризите ние няма как да ги избегнем, но може да ги намалим. И тук основната роля, след това като дам думата на представителите на общинските администрации, искат да стане ясно къде, как, с какви ресурси ще се поддържат с малките населени места. Вчера при разговор с жители на Куино стана ясно, че в община Роман изобщо няма план, който е организиран така, че да има мероприятия за поддържане текущо на населените места в община Роман. Когато възникне ситуация, започне обилен снеговалеж, тогава започва да се търси техника, тогава започва да се създава организация от община Роман. Цитирам го като един от примерите за недобра координация в общината и малките населени места между кметовете, но тези неща ги наблюдаваме и в други общини, така че моля бъдете любезни да разкажете какво ще се случва в малките населени места, където не сме застраховани нито от кризисна ситуация, нито от обледявания и снегонавявания, нито от пътно-транспортни происшествия в този тежък сезон. Представител на областно пътно управление все още няма. Помолих да дойде, защото те са един от основните фактори в цялата тази организация.
Продължаваме с Центъра за спешна медицинска помощ. Уважаеми госпожо Законоправител, уважаеми господа, Центъра за спешна медицинска помощ в Враца. В момента се изпълнявам превентивните мерки отново в три направления – човешки ресурси, медицинска част и техническа част. По направление човешки ресурси щаба се извършва проверка на организация щаба, личен състав на щаба за координация на специалните работи и аварийните групи по филиали. Към предоставени телефони се прозвъняват своевременно и на всяко дежурство. В филиалите имат създадена организация за усилване на действащите дежурни медицински екипи чрез лица на разположение след 24 часа от дежурство. По техническата част основно е сформирана група за проверка и състояние на автомобилния парк по филиали, като особено внимание се обръща на външните гуми и окупреността на санитарните автомобили с комплект вериги, инвентар за самоиздишане, боксирано въже, което се проверява на всяко дежурство от застъпващите на смяна дежурни шофьори. Създаден алгоритъм за проверка на автомобилите от всеки дежурен шофьор и се отразява в протокола на кратка. Взети са мерки за коригиране системите с ниско замръзващ течност. Говорим за отводнителната система и на стъкломиещите устройства на автомобилите. И допълнителното оборудване с инертен материал, говорим за пясък, чубаев пясък от тези програма, с лопата за използване в тези тежки условия, дивни условия. По отношение на осигуряването в филиалите при аварийни ситуации, говорим за прекъсването на електрозахранването, също имат бензинови генератори, говорим в филиалите в Оряхово, Козлодуй, Роман и Криводол, които имат готовност да прекъсване на аварийното захранване, да се заведе двигател от дежурния шофьор и да се осигури захранването на медицинската апаратура и зареждането на проводните батерии на санитарния автомобил. Както в филиала, така и на звънка на санитарния автомобил. Информативно, отговорът се осигурява с 12 броя медицински екипи, които са еднонощно на разположение, като има готовност за усилването с още 3 мобилни екипа, чрез отразените автомобили, които се намират във Враца. На всички дежурни екипи е разпоредено денонощно да поддържат връзка с началника на комплекса за своевременни действия по всяко време денонощно. Завърши. Благодаря ви. 6 разпределения, заповядайте. Здравейте всички. Съоръжението на ЧЕЗ разпределение България АД, на която дирекция експлоатация и поддържане, са подготвили за работа в тези условия. Имаме актуализирани аварийни планове. За отрад се разполагаме с 24 броя постоянно действащи аварийни екипи, които не може да увеличим до 32. Имаме необходимата техника, тежка техника, трамвай, трактори, автовишки. Мисля, че няма да имаме проблеми тази. Благодаря ви и на вас за съдействието в всеки един от случаите. Представител на ВК? Няма. Железопътна секция Враца? Няма представител. Регионална дирекция социално подпомагане? Няма. Български червен кръст. Български червен кръст е изградена схема за бързо повикване. Тя е транснационална телефон 112 и дирекция ПСС в централата, в която има 24 часа на денонощно дежурство. Чрез нея се оповестяват именно нашите планински спасители, предимно сезон.
вече тази полага са 15 на планински специфицили, които са на 24 часа в денонощен график и необходимост се включва в лините, защото необходимата техника и подготовка. До сега не сме имали проблеми. И сме оказали адекватна реакция при всяка подръчка на случки. Надявам се тази година да бъде сега. Благодаря ви. Други представители на териториалните звена. Регионална здравна инспекция. Да. Заповядайте. Благодаря. Госпожо Възстановител, подобна заповед получихте като ваше от Министерство на здравеопазване и поведох на нашата координираща роля във връзка с подготовката за зимния сезон. Разпратих лично до МБАЛ Враца, МБАЛ Мейбра, Козлодуй и МБАЛ Бяла Слатина, задачи, на които трябва да се обърне внимание при подготовка за есенно-зимния сезон. Същото разпореждане, което копира вашето заповед, е изпратено и на специализираните болници от Мезгра и Рома. Център за психично здраве, кожно-венерологични заболявания център, специализирана болница по белодробни болести, това е тип диспансера, КОЦ, първа част на МБАЛ и ЦСМТ, както говори господин Иванов. Така, всички са отговорили, че са готови и че могат да посрещнат зимния сезон без да се чувстват изненадани, както обичаме да са метапи. Така, наблегнато е примерно за наличие на резерв от Вилимо и лекарствени средства, поверена е техническата изправност на апаратурата и леките автомобилни средства. В писмата сме дали телефони, които са за съдействие при нужда. Значи има на дежурен на Министерство на здравеопазването, дежурен в РЗИ, така че мисля, че няма да имаме какви изненади и всичко ще бъде под контрол. Това е което мога да ви кажа. Изпратих и на вас доклад, не знам дали сте го получили вчера, изпратих и на Министерство на здравеопазването случай. Благодаря. А сега предоставям думата на господин Николов, областно пътно управление. Участък заради ремонта на
съоръжението при Крал Дер. Днеска се завършва хидроизолацията, утре чакам първия пласт асфалт от моста. Ще ни забавят фугите, които трябваше да дойдат в петък, сега ще дойдат в Поведен. Те са космоски, испански фуги, одобрени са от института по пътище Мостова и проектанта. Технологичното им време на монтажа е и свързващото вещество, което идва с тях е 3 дни. Така че ако започнем монтажа на фугите от вторник, можем да светнем едни 3 дни, 4 максимум напреде, което бихме могли да отключим на трасето. Защото и тази нощ с колегата се видяхме по неприятен повод на катастрофата, тежката на подходните маршрути. Ще време трябва да започнем веднага ремонта на тези подходни маршрути. За сега времето е с нас. Даже към края на седмицата ще се подобрявам. Това не бива да успокоявам, но... Друго, ако им вие имате някакви конкретни въпроси. Никакви не са призвършените за координиране между вас и общините, републиканска и общинската мрежа, имате ли някакви изисквания? Ние с повечето общини имаме договори, които се оказваме дали те ще поддържат републиканските пътища на територията на общината или се отказват от това и ще ги поддържаме ние. Това е правото на всеки община. Кои общини самостоятелно ще се справят с ситуацията? Ами то е година за година. Сега повтаря долу е до 1 януари. Така да. Както мисля, че от 1 януари се отказва Козлодуй, Оряхово, Рома, поправете малко върху, Бяла Сопино. Подписахме. Да. Това е Рома, Козлодуй и Мизия, може би. Не, аз съм сигурен. Не, Мизия. Не се отказва. Подписахме. Козлодуй, Хайдин и Оряхово. За Рома. Мисля, че и Рома се отказва. От много години мисля, че се отказва Рома. Как беше? Общините. Бяла Слатина. Вие, понеже не сте дали диплом, за това да имам да напява сватка, не след това ще ви дам. Уважаеми госпожо Висимовенто, уважаеми госпожи и господа, връзка с предстоящата есенно-зимна кампания и в изпълнение на задачите, разпоредени с заповедта на областния управител, община Бяла Слатина до настоящия момент са изготвени и изпълнени следните мероприятия. Изготвен и утвърден от кмета на общината е план за зимно поддържане на пътищата на територията на общината. Актуализиран е план за действие при снегоналявания и обледяване в общината. Актуализиран е състава на Общинския съвет по сигурността на Общинския щаб за изпълнение на плана за защита при бедствия и на щаба за координиране на спасителните и неотложни възстановителни работи при усложнена зимна обстановка. Създадена е организация със заповед на кмета на общината за наблюдение на работите, изобилите и другите водоеми на територията на общината. Със заповед на кмета на общината е насрочено на 2 май до следващия петък в 13 часа съвещание и обучение с членовете на щаба, както е разпоредено.
с съответните кметове на кметства, където има работещи в Скозлода и е оговорено, когато се налага почистване на сняг, да се започне първо с участъците, където автобусите извозват работещите за централата, за да не се нарушава отличността на работа на централата с евентуални закъснения. Като община Бордан е актуализиран състава на щаба за изпълнение на общинския план защита при бедствия, издадена е заповед, която ви прилага. Членовете на щаба са запознати с задълженията си в частта снегонадяване и обледяване. Актуализиран е плана за действие при снегонадяване и обледяване, като в него са засегнати критичните участъци и изготвени списък с наличната техника на общината, която може да се използва при усложнена зимна обстановка. Дежурните по общински съвет са инструктирани за своевременно докладване на усложнената обстановка. В момента община Борван е в процедура по избор на изпълнител за зимно поддържане. На 23-ти се проведе съвещание, но се яви само една фирма и се провали. Насрочена е новата за фирми, които ще обслужват населените места на общината. В община Борван има изградено с едно домашен социален патронаж, който е готово за изхранване на бедстващи хора. Завърши. Поръчката ви включва и снегопочистване на населените места. Да, и малките населени места. Благодаря. Община Враца. Община Враца е в пълна готовност за другия сезон, който предстои. Проведохме заседание на щаба по снегопочистване с всички институции, включени в него. Общинското предприятие ВКС ще поеме почистване на уличната мрежа в града. За четвъртокласната пътна мрежа утрешния ден е последния срок за подаване на оферти на изпълнители. В понеделник е комисия за разглеждане на оферти. Надяваме се до края на месеца да имаме включен договор. Ако се забави процедурата, общинското предприятие ВКС има готовност да поеме и четвъртокласната пътна мрежа с наемане на допълнителни машини. Сигурено е необходимото количество техническа сол за обледявания, сигурено и солидно количество магнезиев хлорид при по-сериозни ситуации. Също така проведохме среща с кметовете на населените места. Пет от тях имат вече сключени договори с арендатори, които да почистят уличната мрежа в селата. На останалите оказваме съдействие максимално бързо да бъдат и те в готовност. Сградите в училищата и детските градини в град Враца са на централно парно отопление и никъде няма да имат проблеми с отоплението. В селата съответно филиалите са подсигурени с твърдо гориво. По всички населени места на община Враца почти е разнесена и техническа сол и пясък, с които да обезпечат почистването на уличната мрежа. Актуализиран е списъка на хижите, труднодостъпните туристически обекти на територията на община Враца. Обособени са участъците, в които се получават затруднения при почистване, обледяване и по-тежка обстановка на територията на цялата община и населените места. Също така е осигурено и настаняване при бедствени ситуации на изпаднали в бедствено положение бездомни лица. Имаме готовност да осигурим хранителни продукти на бедстващи хора. Също пълна готовност община Враца. Благодаря. В случай, че има малки населени места от общината, които не могат да сключат самостоятелен договор и не могат да намерят фирма по поддържане на снегопочистването, какво ще се случи? В такива ситуации или насочваме фирмата, която сме избрали за почистване на четвъртокласната пътна мрежа, или ВКС обезпечава почистването. Не сме оставили населени места без достъп до тях, затворени пътища или без
втори момент. Благодаря. Тук ще се върна отново към господин Николов и ще задам въпроса. Участъка след учителските колонии до Леденика, който в момента продължава като искусни дейности по трасето, до къде стигна, какво се случва, как ще се поддържа тази си? Голяма част от пътя за Леденика ще остане на така наречения слой асфалт Биндер. Технологично няма никакъв проблем с сцепление, с дълготежане, да се шофира по този слой неплътен асфалт. И този участък се предвижда да бъде на това ниво. Строителът поиска вече технологично удължаване на срока на изпълнението на обекта, но смятам, че в града и в немалка част от останалата част на трасето ще бъде завършено изцяло. Този участък от учителските колони или от разклона, който попадва в пещерата, ще остане тази година на непълнен асфалт. Преминаването от там, почистването няма да бъдат. Те няма да бъдат. Проблем, те си имат поддържаща фирма. Няма ангажимент с строител към зимното поддържане. Това е ясно. Тези, които имат ангажимент. Поддържащите фирми могат да преминават от там, могат да почистят. Продължаваме с община Козлодуй. Няма представител. Мога да докладвам от това, което сме получили като информация. Проведено е заседание на общинския щаб, на което са били обсъдени и приети мерките за работа през предстоящия зимен сезон. Към момента общината е процедура за избор на изпълнител, който да извършва дейностите по снегопочистването на пътната инфраструктура в общината. Това е накратко. Община Мездра. С заповед на кмета е изградена комисия, която да организира, ръководи и контролира всички необходими действия, свързани с подготовката на общината за работа при зимни условия. Планът за действие при снегонадяване и оградяване е актуализиран. Републиканските пътища Е-79, второкласния Мездра Своги и третокласните Мездра Рон на Ребърково Лютидол ще се поддържат от окръжно пътно управление. За общинските пътища е проведена процедура по закона за обществените поръчки и са подписани договори за почистване с зимата. Улиците в града ще се поддържат от общинско предприятие Чистота. Подсигурени са 212 тона техническа сол и 2 тона и половина магнезиев хлорид. Пясък очакваме тази седмица да бъде доставен. С населените места в общината до края на месеца ще бъдат подписани всичките договори за населените места. Към момента 3-4 села са станали без осигурени фирми, които да почистват. За последствията на населената инфраструктура за преосложнена зимна обстановка през сезон 2018-2019 в община Мизия извършихме следното. На 18 октомври беше проведено заседание на Общинския щаб за изпълнение на Общинския план за защита при бедствия. На заседанието присъстваха и кметовете на населените места, бяха обсъдени мерките, които ще се приемат превентивните за осигуряване на нормалното функциониране на пътната инфраструктура, снабдяването и услугите за населението, както и намаляване на последствията при възникване на бедствена ситуация. Актуализирани бяха спешните телефонни номера и номерата на длъжностните лица за оповестяване. Актуализирахме общинския план за бедствия в частта снегонавявания и обледяване. За училищата и детските заведения на територията на общината е осигурено отопление, транспорт и медицинско обслужване. Също така общината разполага и със собствена техника, която ще използва през зимния период. Трактор, квадрома, автовишка, реномобил. Осигурен е пясък и сол за всички населени места на територията на общината.
Създадена е организация за своевременно докладване за обстановка в населените места в общината, в областна администрация, Враца, на оперативен дежурен по областен съвет за сигурност, както и в оперативния център на регионална дирекция пожарна безопасност и защита на населението в Враца. Както е актуализиране състава на щаба, преработен е плана за защита при бедствия в частта снегонавяване и обледяване. Списък на техниката е изготвен, получена е информация от директорите на учебните заведения детската градина за тяхната готовност за зимата. Те дават сведения, че са готови за зимата. Оперативните дежурни са подготвени, как да получават информация за обстановката в общината, получава се от селските кметове и съответно на всеки 2 часа, както казахте току-що, се докладва. Сключен е договор с фирма за почистване на четвъртокласната пътна мрежа и тя разполага с необходимата техника, предоставена е тази информация. Разговори се водят с земеделските производители за помощ при усложняване на обстановката при почистването на селата на общината и месец ноември ще се проведе съвещание с кметовете и кметските наместници. Ако е необходимо още нещо да се направи по повод предстоящия зимен сезон. Как се осигурява текущото поддържане на вашата община в малките населени места относно снегопочистването? Относно снегопочистването? Питам, защото снощи имах такива въпроси в Комино. И аз щях да попитам за въпросите в Комино. Какво точно са попитали поради причината, че до сега не е имало проблем с снегопочистването. Ако някъде има проблем, веднага фирмата, с която има сключен договор, се отзовава. До сега не е имало такъв проблем. Договори да се сключват с общината и договори да се сключват между кметовете на малките населени места и поддържащи фирми. Каква е организацията? Сключва се договор от общината за почистване на четвъртокласна пътна мрежа и се водят разговори с земеделските производители. В момента се водят разговори с земеделски производители, защото те са единствените, които по селата имат техника, която може да бъде използвана. Но до сега... А как смятате да го официализирате това? С какъв документ да го скрепите това, тези разговори с... Кмета на общината води разговорите, ще го официализираме, предполагам, с договори. Да. За да имам сигурност. Да. И другото, което исках да кажа, тъй като нали, анонсирахте темата, започнахте с този разговор, до сега не е имало случай кмет на населено място на територията на община Роман да се обади, че има проблем с проходимостта в зимен сезон и да не сме се отзовали. Не е имало такъв проблем, не е имало и проблем, с който да се обади да каже, че няма хранителни продукти или нещо. Винаги всичко е било поне до този момент. Надявам се и така да продължи. Нямаме. И може би хората, за да имат по-добра сигурност, трябва да са по-добре информирани. Не става дума за оплакване на кмет или на някои от администрация, става дума за граждани, които задават въпроси. След като нямат яснота, значи не са добре информирани. Мислите да се проведат разговорите с кметовете и кметските наместници и изрично ще ги помолят да съберат хората и да ги уведомят. До сега не е имало хаос, не е имало безреди или неспокойствие, така че надявам се, че сега ще бъде също. Да, благодаря. Община. Общините, които са обхватвали, изчерпахме. Община Пирогова има ли представител? Да. Заповядайте. Благодаря, госпожо областния управител. Като община Пирогова, републиканската пътна мрежа ще бъде поддържана от АПИО по Враца. В процедура сме по ЗОП за четвъртокласната пътна мрежа. Срокът за документите за подаване е утре. За пътната мрежа в град Пирогова имаме избран изпълнител, сключен договор. Днес завърших положително преговорите на 4 села от Туня, Главаци, Удрия и Крагода. Като небесното за които са отдъхните на всяко места за зимното поддържане. За селата Крадешница, Обрушен, Крак и Глупалене ще бъде сключен договор от утре, поверен разговор. В село 8 дни си има проекта, който е същата.
не се е случвало до сега там да имаме отплакване и проблем с поддържането на земеделието пътища. Уважаеми госпожо областен управител, уважаеми дами и господа, в община Оряхово подготовката за зимната обстановка е следната. Проведох актуализиране на плана за защита при бедствия на територията на община Оряхово, проведено е заседание на общинския щаб. Осъдена частта относно снегонавявания и обледявания, обърнато особено внимание на всички участници в членове на щаба, комисията. Във връзка с подготовката за зимното снегоподдържане в бившото ПТС на територията на общината град Оряхово се канава 20 члена енергия на материал, което е пясък. И към момента е обявена обществена поръчка. С 6 обособени позиции ние изчакваме да видим какво е резултат. Малките места, къде е режима на последното чистване? На момента се водят преговори с местните земеделски производители, евентуално с тях да бъде сключен договор, с това се прави на стане на проявено късна поръчка. Уважаеми госпожо областен управител, основната причина за забавяне на нашия отговор на вашата заповед е, че сега все още нямаме кандидати за почистване на четвъртокласна пътна мрежа и кмета на общината постоянно води разговори, дори вчера, но по принцип е финансова причината, арендаторите не ги устройват. Цените, да. Те казват една гума да спукам, това ми е цялата субсидия за почистване. Иначе общината, проверя сме заседание на щаба, актуализиране плана за бедствия аварии и обезпечен финансово. По населените места кметовете сключват договори с частни лица, които почистват и до сега не сме имали проблеми с почистването на населените места. Детските градини, социалните домове и училищата са обезпечени с въдлища. Създадена организация за своевременно докладване на областна администрация и оперативния център към регионалната служба, регионална дирекция безопасност. Пожарна безопасност за защита на населението. И така продължаваме да кмета да води разговори и при постигане на консенсус ще сключим договор за четвъртокласната пътна мрежа и вие своевременно ще бъдете уведомени. Някои от вас са били достатъчно изчерпателни и това, което се изискваше, са ни подали техниката, с която разполагат. Ние сме оформили един списък, но моля всички, които не са подали информация за техниката, с която разполагат или ще разполагат по това, което са обявили като обществени поръчки, да бъде предоставено на областна администрация, за да може на нашия сайт да качим тази информация и в случай на необходимост при координиране на усилията на държавните структури и на общините да знаем къде какво имаме налично. В противен случай вече имаме достатъчно опит, тръгваме и започваме да питаме кой има багер, кой има кран, кой има не знам си какво. Много ви моля, бъдете така добри да си попълните списъка с техниката, с която разполагате по общини и целият списък, както са ни дали териториалната звена, така и вашите неща подръгнат от попълните. Пак касае същите общини, които не са подали цялостна информация и Мездра е подала, че разполага 6 брой машини за почистване на общинската пътна мрежа. Но няма пояснение за наетата техника, която ще бъде наета. Нали това не е необходимо, комисар? Категорично е добре да има тази информация, защото по-бързо ще се действа. Много по-бързо ще се задейства с необходимите сили и средства. Въпроси? Слушайте, госпожо Николова, имам едно питане към община Роман. Имаме ли актуални данни за населението на Марково равнище и Средния? Да. Има хора там, живеят.
брой. Допълнително ще бъде душа. Защото там е един от най-критичните. Да, поне в нашия опит. Там е. Но никога не сме имали бедска щита, обслужваме. Добре, Може ли аз също да задам още един въпрос на община Роман? Предоставените средства, понеже вчера бяхме във вашата община и обикаляхме населените места и е най-пресно. Предоставени са ви с ПМС 90 000 лева за ремонт на този път. Какво се случва? Къде сте стигнали? Избрани изпълнител? Не се занимавам с... Съжалявам, че не мога да ви отговоря в момента. Като се приберете, кажете на вашите колеги да ни информират пътя за Марково поле. Нещо да се занимава, да, с тази поръчките, да, и но ще получите информация. Ще бъде уведомена. Благодаря. Въпроси от членовете на щаба, от другите представители и от мен. Имате ли въпроси? Може ли към шефа на областно пътно управление? Разбира се, към който поиска. Господин Николов, казахте, че ще се удължава, че фирмата изпълнител на ремонта за пътя до Леденика ще поиска удължаване на срока. Поискано ли е такова удължаване и до кога искат да бъде удължен? И какво става с този участък, който е в Кемера, който не е правен от страната на гражданството въобще? Искано е да сега само устно отпечаваме срока на удължаване на договора. Той изтича може би края на другата седмица. Или някъде около 14 и 17 ноември трябваше да сме готови поради редица причини, обективни, субективни. Реалното изпълнение се забави. По първоначални разговори, които са най-официални, моето желание е срока максимално да е скъсен. Предвид високата вноска и по-високата вноска, която трябва да се извърши в повече довършителни работи. В момента пулсните ни договорки са някъде за началото на юни месец, до средата на юни, да бъде цяло това срок. Като всички участници, сега ще маркираме където е на първи глас асфалтен, това ще бъде с временна маркировка, ще се довърши започване монтажа на ограничителни системи. Местата, които са особено в града, ще бъдат маркирани с постоянна, които са завършени, ще бъдат изцяло маркирани. Това е, ако мога да отговоря, може би реалният срок е в средата на месец юни и година. А това платно, което в момента не е въобще започнало, ще се прави, нали? Влиза част от проекта? Не влиза в проекта. Това е трасето на пътя за Леденика, глупособствено в платното, което се ремонтира, което всъщност с организацията на движението трябва да се разделена. Това е глупособствено направено. Републиканския път е минава изцяло там. В ремонтирането? Да. А другия какво се случва? Другата част е общинска собственост. Има предложение до кмета на община Враца да направи предложение до Министерски съвет. Това е едната възможност и тази част да стане част от републикански път. А другото предложение е да намери средства, с които да ремонтираме този участък, за да се довърши цялостно. Това трасе, което се ползва от всички. И още един въпрос, господин Николов. Правихте ли този годишния преглед на техниката на фирмата, която поддържа? Не, за понеделник 29 и 30 е насрочен. Това е
ситуация. Благодаря. Други въпроси? А и предложения, разбира се, ако имате. Благодарим на всички за участието. Позволявам си в края на нашето заседание да отправя апел към гражданите на областта за сериозна подготовка, както на техническата изправност на автомобилите. Виждате, че всеки ден сме свидетели на някакви пътно-транспортни происшествия, които според мен основно зависят от съзнанието на гражданите. Да подпомагат кметовете в очистването на терените, като пешеходни зони и всички други неща, които са пред техните домове. И разбира се, да сигнализират органите в случай на нужда, а ние своевременно да реагираме. И пожелавам на щаба да се събира само за превентивни дейности.